Ако имате 100 лева, които да зарадвате някой човек, какво бихте му купили? На всеки по едно ще да му купим нещо, храна. Да ведем на театър. Buy them a drink. Действаме. Здравейте! Раздаваме по една водичка за жегата. Нещо за хапване също, ако искате. Заповядайте. Приятна разходка. Заповядайте. Заповядайте. Така. И нещо за да се подкрепите. Кой да си вземете? Може да си. Ето и на вас едно барче. Да не мога да предплатя кафето на няколко души. Благодаря. Това е за добро. Ами правим добро. Няма хубаво. Това е. Купихме един билет за опера и сега ще зарадваме някой с него. Здравейте! Ако посещавате опера, много ще се радвам да ми подаря един билет. Бихте ли се заинтересова? Севлийският браснар. Благодаря. Заповядайте. Приятна разходка ви желая. Благодарим на Fancy Point за възможността да зарадваме толкова много хора.